Здравейте, хора! Здравейте, сега ще играм CS. 1.6. Да, защото този тапанар е с автоматичния снайпер. И този тапанар не струва. И този тапанар си го пое, защото ме дразнеше. И до тук беше стилнята. Имам 105 кила и 148 умирания. Нямам 44 кила и 72 умирани. Защото изобщо не сме играли преди малко. Ама ич. Ако се питате, що снимаме на толкова много CS и не сме снимали на други игри, просто CS ни е забавен и сте се зарибили за него. Това е като наркотик. Те така да го кажем. Чакай за малко. Пак. Допусна го. Видео един. Не, ти го остави ми го, аз може ще го закоткам. И аз съм с ножа. С касапски нос съм. Ладе, не можах. Те го набих 55. Е, това ху. Чакай зад нас. Как не беше хедшот, бе? Не знам. Боби да направо, не се нервирай. Стой си. Пате, я в главата съм се му прицелил. И ако не беше хедшот, това я главата си режем. И това ако не беше хедшот, Степана, бе. Степана, ако не беше. Много ми е чудно защо умирате само вие. А ти къде си? Убих усмивката. Ето я пак, ето я пак, ето я пак. Че му отнесе главата. Аре, бай. Усмивката леска. Иде. Не можа да го оцелим пак. Не си че го остави мен да ме убие. И то с пак е там. Е са това. Това път му пищак. Аре, ма. С нощчето му направо до пето му го навли. Точно там му го вкарай. Чекай. Тъпото, да не казвам какво, как не видя. Гадина. Гадица. Ох. Пак шит, брат. Аз се движа като баб Коло на горещи лайна и той все пак ще ме оцели. Еми. Къде отиде, бе? Това беше те тук. Нека да изчезна. Мистериозно. Пак ли е там? Не знам къде е. Готово. Само през ъгълчето, бат, така го гледай само. Опа, чекай, че ще прълим лаптопа направо през мъртвото. Давай, я така удари, лаптопа подскочи. Как? Аз водих ножа, викам, сега ще го заколам. Чекай малко. Само като го гледам и само два пъти да се прецели и бати само маската му. Аз спирам да буям с помпата и почвам с аката. Вземи си първото. Аката като цепи не е толкова добра. Първото само цъкаш. Не натискаш. Не задържаш това патроните връчат навсякъде. Идвам, бат пешо. Види къде е моето момиче. Самато ли е? Къмбото, в базата. Я в базата. Вече не е в базата, да. Единият към матко, другия е към бъто, нали? Единият от Ато умря. От бъто, да е. Кое му наби 97, бе? Аз. Не знам на някакъв... Не знам и ти сега долу, че на някакъв съм набил 97. Опа, как ти видя? Опа, чекай, че е малко рейчки. Добре, че не се чуваш толкова много. Ама това може да се чува. Кое? Абе, майка ти ще... Ще... Къде го е? Майка ти умрела. Да
скърбела! Аре, умри твоята кожичка! Казвам ти, бате, то ще ме накара толкова за реч, които на... Защото... Майка ти! Цепи го, бе! Цепи го, бе! Аз що не им ставаш там, бе? Цепиш го! Гледай го, бе! Майка му ще... Ти гошко си по-гани от него, ме оставаш сам да се оправям. Нали дойдех? Да, дойде, докато се измъкна. Да. Да, що не си приятел? Си лайн. И Боби сега ще бъде кикнат от... Да, бе, ще бъдем едно по-нема админ. Ще бъдем кикнат през слушайте. Не видя ли го, че мине към Бату? Минавай към Ато. Минавай към Ато, бе, глухар! Да! Аре, минавай към Ато, бе! Престани да сябаш патроните! Зато Никога. пък да зареждаш и ще викаш. О, сега ли да мерих да презареждам? Някакъв дойде от нас. Там е кучето. Няма го. Има двама! Юху! Къде знам се тук? Како? Аре, так му от нощето му починах. Набих му 12 и трябваше да дам още един път, да му речем. Мъртъв, дами и господа. Не е мъртъв. Защото преди го уби. Да се махаш от уискито ми. Никога. Уискито ми ще се маха, бе. Аз стигам да го издебна. Аре, уай. Аре, бе. За твое сведение си в базата. За твое сведение, това и кой пистолет видиш? Тройката. Така. Да ни ти е. Само Боже. Ай, ок. Може само ще пътваме, бе. Пътваме само в нощ, сакаш? Айде. Ай, само нощ. Нема да си взимам нищо. Я по-добре паси ми нещо. Взел съм силма, да ще го използвам само при спешни случаи. Аз за всичко ще го използвам. Чакай, батала. Please, не мърдай. Please, не мърдай, казах, не мърдай, please. Аре, бе! 12. Къде сте? С нощче, бе! Къде сте, бе? Аз съм в техната база, бачи и то само го колям отгоре. Наби ми го. Ама он не игра честно, бе. Ние с този усмивката играме често. Янка усмивка, не му разкажа. Музата усмивка. Цак. Така, напади. И как му пътна бате с главата. Моля! Да бъде от ципката, бат! Ти видях като ти тръгна само ципката, бат. Аз видях твоята. Видял съм и не е набил кетчап. Аре, умри, бе! Аре, бе! Гол! 48! 47 елиминати колкун. Дай, бат, ти си пръв. Така. Аз съм на 4, ти ще ме вардиш. Я съм на 35. Айде всички елиминати кунг-фу. Минатик! Да измамя ли я да го цепна? Айде, няма. Нема, мами се. Добре, бе. Това си е честна битка с ножа, бе. Ко правиш, готова? Кучето. Он тъкмо си правеше нещо, аз тъкмо бате. Ще да го клъцна. Набих му 55, ама он се осъзна. Яма набих 55, он 65. Ооо. Това яко се клъцкаме с ножов. И то доста. Ама ако беше рента по-така близко един до друг. Да. Двама на един. Елиминат кунг-фу.
Не се казва така, бе! Пуф! Ай, ще ти измамя само малко, само малко. Нема бой, бе! Снайперческа пътя. Тежка ще му пръкне чиният. Боби, не! Спокойно, спокойно, спокойно! Айде, умри, бе! О, то ми наби 260! Гълно се не види от капанара, тък му набих 55, само викам. Айде, умри, бе! Първо, не, tu си измама, tu си измама. Его е към вратата, внимавай, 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 ти казах, бе! Ще не внимаваш. Shift и това, къде скачаш, не издържаш. Коцни го, Давай, коцни го! Так му викам, На го! Але ми аз колко... О! Айде, яш, бе, яш нож. Найкет, брат. Качаш му в главата и го куткаш с това десното копче. Така по-лесно го доточиш и после си го куткаш с това. С лево. Качаш на главата му, тъкаш десно и после кут и е мъртв. Ама този добър, бе. Този добър. А така, скача му на главата. И го куцкай. Гледам го на очи, а така. Колко му взе? Николко! Това не си ти. Ой, набих му 12, а то 55. Аре, бе! Нали ти? Да, но моята мишка отказва. Я казвам да набия на нещо. Айде, оди, бе. А не, това не си ти. Плеер. Братовчет ли да не влезна, бе? Значи братовчет ти влезна. Да. Сега му пишам. Ой, 48! Няма набих 55, имам 55. Крисо, яла да ти изядем. Крисо, гръзи. Али, взехме 55. Аре, бе, базе! Не, никакъв снайпер! Не, бе, кажи му да не снайпва, бе! Чакай, бе. Какво правят? Нали си беше честно с ножа, бе? Боби? Бионя, не си виж ножчета. Чакай, вместо ножа написах нохове. Ела ми тук, гадина! Кът! А така, давай! Let's go! И то би! Ела тук, гадина, ела! 12. Нищо. Пак 12. Двама и ме убиха. Аз опитам да убия плеер, той е с снайпер, а аз с нож да видим кой ще победи. Знаеш кой е? Така му правиш. Так. Дипче. Знаеш на колко малко го остави? Давай, пускай го. Але! Какъв е този, бе? Знаеш какво ще направя на този плеер? Гаси ме честико! Чакай, бат. Какъв е това, бе? Басти, плеера. Аре, бе, убий него, бе. Гадния плеер, бате. Това ще отекне отбор. Аз съм на ход. Сега с ножовката. Пише му с ножове. Ето ти нож, плеер! А така. Не си толкова готин, нали? О, той къв ми наби. Ей, това със снайпер! Боби? Какво? Замлъкна изведнъж. Какви? Аз сега идвам с... Той, ема не, честно, бе! Добре, с ножове да лапе. Това ще е за този клип. Не, свърши. Само да го убием, само моля тя да го убия.
Добре, чакам да го убиеш. Къде? Не знам. Куче тук. Да е това? Не, някаква друг. Нищо, и то само да го убия. Ям става, за фън. Да, ако си подиграла. На 22. На 22 и едва не знам само къде се инсталира CS. Бах ти тъпия, брат. Какво вика? Ой, на 22 и само CS се е изтеглил. Виж си го къв жалкал. А какъв е това хак, бе? И това хора за този клип. Чакай, дай само с един да убия.